да изкажа фамилията. Много сложна фамилия има, да. Във връзка с това въпрос, мисля, че тя просто много порасна, натрупа много опит. Освен това, тя също играе една много културна гимнастика. Тя представи тема белоруска треньорка и както вчера коментирахме и днес ще повторим, че белоруската школа е известна с това, че са изключително чисто работят белоруските гимнастички и много добре са поставени и изглеждат по един определен начин. В случая Ризенсон много наподобява и е представител на белоруската школа. Много по-интересни елементи започна да представи в последните години. Стреми си да търси оригиналност в композициите си и съответно това и дава шанс да се класира и по-напред. Тази година беше особено силна за нея. Да, факт. А и в гимнастиката трябва време, за да се утвърди един състезател, за да започне да бъде виждан повече от съдиите. Трябва повече търпение. Да, за простосмъртните, така, при рускините все още могат да излязат с 17-18 годишни, които вече са готови. Можем да кажем, че те са единствените, които могат да си го позволят. И тази година няма турнир, в който да не участва рускиня, май да не го печели.